Здравейте отново в нашето специално издание. На Бъдни вечер съм с моето телевизионно семейство Койна Русева, Поля Генова и Бойко Кръстанов, моят прекрасен син, когато винаги съм мечтал да имам. В студиото вече добрите елфи на екипа инсталираха ето това, дами и господа, това е нашият коледен календар. Като всичко тази вечер обаче това не е обикновен календар. Някой от вас може ли да отгадне какво се крие за тези 24 вратички? Нещо за ядене. Може, може, все пак е Бъдни вечер, трябва да се яде. Нечетен брой е яденето, само това мога да разкрия. Сърми. Дано. Кой на ти беше предположение? Имаш ли страх от това, каквото има вътре? Аз имам страх. От всичко? Да. Ще продължа с камерата. Разбира се. Благодаря ти. Не са змии, не са гущери и тарантули. Това не е понеделник вечер в нашето предаване, не. Крият се коледни изненади. Разбира се, от онези, дето като ги видиш и си казваш... Е верно ли? Не. Всеки от нас ще отвори три от вратичките на календара и ще разберем какво всъщност се крие там. Поли, ти ще бъдеш първата, която ще се възползва от възможността на пантите. Или ще рискува. Или ще рискуваш. Заповядай! Заповядай, дайте ни аплодисменти за Поли, дами и господа. Хубав екип. Да видим какво има, че аз се вълнувам. Кое ще бъде твоето първо? Така като гледам, най-голямата вратичка е на номер 22. И ти първо на най-голямата ще отидеш. Еми да, еми към най-големия подарък, много ясно. Дал съм ти възможност, отваряй 22. Да отварям ли? Отваряй. Имате ли предположение какво е? Куче! Куче! О, здрасти! А, дете! Много си сладко! Вътре има дете ли, бе, хора? Как се казваш? Здравей! Давид, какво ми носиш? Това е писъмце, Поли, ти трябва да го прочетеш. Как дете? Дядо Коледа ли ти го даде? Да, той го даде. Добре. Дядо Коледа и мама. Ето, пише. Джуджето каза, твоята задача е да пееш всичко, което казваш до края на играта. Посочи един от останалите, който искаш да говори на чуждестранен акцент до края на играта и да обясни защо точно него избираш. Разбира се, защо не? Какво значи чуждестранен акцент? Български на чуждестранен? Чуждестранен акцент. Ама американец говори български? Какъвто пожела. Да, на български говориш с американски акцент. А, окей. Е, може да говориш, okay. Примерно, както аз ви говоря на гръцки. Здравей, моето момче. Извинявай, от кога седиш там? От кога си в тази стая? Нямат право да те използват така, имаме ние адвокати, и сме тях може да говорим. После, ако искаш, кажи на майка ми, извън, ще се разбере. Господин Джиче, дай с мен сега. Да ходим при мама. Чао, Давид! Чао! Ето я. А и ти, Поли, имаш също задача, нали? Помниш каква беше тя? Да! Ето това е. Заповядай, Поли! Заповядай и следващия човек, който ще отваря вратичка. Койна, заповядай, любов моя. Хубава, прекрасна. Бъдни вечерска. И са, ако пак жено. Излезе дете от, това, от тия малките вече. Не стигат ми толкова деца. 13. О, фаталистка? Да. Дай му! Давам му! Е, няма дете. Какво не има? Не смея да погледна. Кутия пълна с тайни? Да. О, вау! О, вау! Отвори плика. Много внимавай какво има тук. Я да видим. Всички бъркат в нея с треперещи ръце. Дойде твоя ред да влезеш в двубой с страховете си. Бръкни в кутията и се срещни с неизвестното. Няма да бръкна. Ела, не. Ела. Не, не, не. Ела, ела. Не, с твоята ръка. Ние ела. Сме едно цяло мило. Ние нали се ела. Клехме? Ела тук, ела, ела. Зад, не ли искаш да сме семейство? Аз други работи искам най-вече. Дръж малко, бе, стига се свирал, ще ме побъркате, бе. Така. Как ще бъде? С твоята ръка сега. Ще бръкна. Е, така бъркаш с двете не. Ръце и трябва да познаеш какво има вътре. Не. Няма. Заповядай да отзад. Ето. Няма. Заповядай няма отзад. Да отзад. Нали съм отзад? Да. Няма. Това отзад ли е? Да, и трябва да познаеш какво има вътре с бъркане. Бойче, дай ми знак. Не, Бойче, нищо не казвай. Дори да мърда, нищо не казвай. Не мога да бръкна вътре. Не мога да бръкна. Да бъркам ли? Давай. Няма да боли. Няма да боли. Да, давай, давай. И надолу малко. Ухапа ли те? Не, какво е това? Ами дай, не знам. Ами не мога да разбера плъх ли или хамстер или според нещо. Според мен е чинчила. Бръхнах вече, стига толкова. Какво е това? От къде те знам? Ананас. Вие сте луди!
Седни да си починеш, моя. Седни да си починеш, мила хубава. Бойче, да, заповядай. Добре ли си, Койна? Аз съм страхна от такива неща. А ако беше мишка? Още по-гад. А, казах ли ви, колеги? Коя е твоята кутия? 10. 10! Зад нападателя. Диего Марадона. Голем 10. Човек. Давай, отваряй. Какво пише? Това е живи класици. Живи класици. За нас трябва да става въпрос. Така. Нека да те видим, ще можеш ли да превърнеш текста на популярна песен в Шекспиров монолог. А коя е песента? Сега ще видиш. Чакай. Луната спи. Безплътен, призрачен сън. Луната спи. Космическо видение. Луната спи. Луната спи. Луната спи. А някой краде птици. Друг рисува очи. Съвсем тихо. Луната спи. Паяк плете сноплачи. Луната спи. А! Витрина в жълто гори. Луната спи в скучно отражение. Луната спи. А някой друг пак блести. Бойко Трестанов, дами и господа. Жив класик, жив класик. Сега? Луната не стига толкова. Добре, понеже на мен ми е неудобно да отварям кутиите от календара, искам Бенда да получи част от изненадите. Затова, цвете мое, заповядай. И трябва да се радваш на това, защото много вие подаръци за Коледа няма да получите. Затова давам ти моя вратичка. Избери си коя да бъде тя. Може ли любимото ми число? Кое е любимото число? 7. Мое или ваше 7? На 10. Давай, отваря. Мислиш си, че можеш да пееш? Мисля си, мама. Мислиш си, че можеш да пееш? Е, ние за какво сме взели? Тоя си дръпнем. Така, за тази задача разполагаш с разширител за уста и слушалки. Екипирай се и запей песента, която чуваш в слушалките. Нека видим дали останалите ще я познаят. Ужас! Само да кажа, че започваме с големи топки и завършваме с разширител за уста. Не, че нещо. Не, че нещо. Това ли е? И, колеги, трябва да й пуснете песента, ние да познаем коя е тя. Ужас! Така. Това можех да съм аз. Добре, че казах тя да отвори. Давай, давай, давай. Пуска тя. И Барби го! Аква! Това... Имаме го, имаме го! Нека си поскача момичето, де! Познах! Ти си давай, ако искаш, да има, ние се сети. Дайте да го чуем! Аплодисменти за Цвети! Ето това е! Добре, е, такива неща се крият в нашия календар. Това за какво се използва по принцип? Разширител за остали? Да. За заболекарски цели. Заболекарите го използват. Окей. Да. Okay. За да слагат брекети, примерно. Окей. Okay. Примерно, Поли? Да. Заповядай. Мерси. Нали до края на играта трябва да ти пея всичко. Точно така, и Бойко трябва да говори с акцент. Ама... Да, забрави. Ние може и да... Това не е задължително всичко, което ни кажат. Ние да... Абе, бунтар. Ние не сме на първи вечер си, на въпреки цяло. Точно вие си поканихте, Бойко, берете си гайлето. Отваряй. Номер едно. Не го стига. Стълбичка. Песен необратно. В тази задача ще чуеш част от песен необратно. Твоята задача е да познаш коя песен. Да. Айде, пускайте песента наобратно. А, Хамадона, Ала и Слабоните. Това ли е? Ба, добре, добре, добре. Ти познали? Не, не
Никакъв шанс. Да чуем наистина. Никакъв шанс. Само усилете малко. Това е, да. Дайте волюмата, колеги. Е, това е я. Имаме още песни, дайте му. Това е. Даже няма нужда какво да слушам, айде да дадеш. Това и аз го познах. Не си го познах. Познах го, познах. И аз го познах, Марина. Това всичко. И още една. AC/DC! Ей, да. Нямаш как да го сбъркаш този глас, даже и наобратно. Ма коя беше песента? Thunderstruck е това. Не? Е, добре. Я да чуем, дай да чуем, дай да чуем. Да. Thunderstruck. Заповядай, Поли. Още награди, изненади и неща имаме. Бойче! Хай, 20 ще си отворя. Номер 20. Еха... Нарисувай ми лавче. Извинявай, мама. Бойче, се сипа декора! Чакай, бе, чакай, бе. Айде, вие ще си го оправя. И ще да ти го прочета и да се занимаваш с дъската, защото да. Това, че ти ще ползваш повече, отколкото аз. Нарисувай ми лавче. Прочети следната крилата фраза и я нарисувай така, че останалите да я познаят. Айде, аз няма да играя, вие двете ще играете. Колко? Да, защото ти ги държи. Защото аз ще ги видя. Не, имам предвид. Трябва да нарисуваш лавчето. Давай. Е, как да го нарисувам това? Това е абсурдно. Е, ти нормален ли си, бе? Е, добре, айде, почвам. Рисувай, после ще покажем. Момиченце. Срокличка. Слабичко. Така, тъжно. Па! Не виждам. Пица? Аз ще дам жокер, като кажа, че това е популярен фразеологизъм. Е, няма да можете. Голяма хапка, лъпни, голяма дума не казвай. Е, ма почти. Голям залък, лъпни. Ма, не е там, но си близо. Е, руса. Аз. Русо. Русо главно няма! Русо главно няма! Дай му! Вижте, може! Бойко, сядай! Сядай, сядай, сядай! Подаръците продължават. Мене това много ми допадна, как... Право, Поли! Още ли, Бойче? Ти се разигра. Дай да рисувам още. Сядай, ще рисуваме цяла Коледа ни чака. Поли, имаш подаръци тук, заповядай. Календара не спира да ни изненадва. Добре, ай дай последното, защото според мен там сте сложили нещо, дето. Последно е, давай, отваряй. Ти си. А, бе. Колко е голямо... Да, that's what she said. Е, да видим сега. Пише, че е за мене. Как пък сте знаели, че е за мене? Верно, как сме знаели, че беше е на койна, какво правим? Е... Ма тя, нали, Елена работи в телевизията, бе? Как няма да знаем? Абе, да, бе, да. Знай, сега тайно ще видя какво има. Ти много смело бъркаш. Е, сега. Не като мен. Да. Еха, еха! Леко има стъкло! Какво е това? Оп, оп, оп! Автограф. За вафлите и хората, дами и господа, от Николов Цитиридис, продуктово продуктово. Каква изненада! О, и тази снимка! Покажи я, покажи я, покажи я! Това сме аз и Поли Генова. Аз съм изчервен, че тя ме докосва. Много хубаво. Това е реклама! Ето така. Койна? Ти защо не си тук? Не знам. Момент. Айде, 23. Алена така ми каза. А, и вътре пише Койна Русева. Не мога да повярвам. Айде. Алена, колко е добра. И ще аз да ти помогна. Така. Нещо коледно да ударим в момента. Новата година. Пандълка развързвам леко. Ще отворя това капаченце. Ще извадя тази тревичка. Тука да се разхвърли. Чка. И няма нищо долу. А? А? Как ще няма? Боже, боже, а, стига, бе! Ти да видиш! А, стига, бе! Е, то, дядо Коледа! Как па винаги знае хората какво искат? Ето, имаме тука. Аз и Койна. Това беше първият път, в който лежахме. Първия. На това диванче. На това диванче. Да. Ами хубави сме. И за теб автограф ще има. Да, благодаря ти. Чудесно. И аз ти благодаря. Айде.
Бойче! Много ми е чудно моето нещо. Какво ще? Знаеш ли какво? И отвори 21 направо. Едно пиленце ми подсказа, че сигурно книга ще има вътре. Може би ще се чете днес. А вие представяте ли си дима на нас сега? Не дей, беше гадно. Друга книга имаш ли? Кръстанов. Кръстанов. Да. Виж, какво открих. Е, веднага на това отвори, да. Е. Не, аз не мога да повярвам. Това не е истина. Това просто не е истина. За вафлите и хората от Николао Цитиридис. И това сме аз и Бойко Кръстанов. Това беше едно от най-смешните неща, които са правили между другото. Рецитирахме Джорджано тогава. Аз малко съм, виж, дал съм. Дал си. Дал съм игра. Дал съм, колкото много ти отива. Дал съм игра. И освен аз да отворя една кутия най-накрая. Айде, повярвам. Бойко, седни си, нека да видим добре. Аз коя да си избера, бе, хора? Аз ще бъда класик. Ще отворя 16, е? Е, не може Бъдни вечер без питка. Аз мисля, че в 17 са сърмите. Ти си е месил, нали? Прилична бацила на коронавирус, малко. Тематично. Абсолютно тематично. Отгоре са седел вайси, между другото. Мисля, че много добра работа свърши този календар изненадващ. И мисля, че то е време да отиде там, откъдето е дошъл, и да се върне на едно вълшебно място. Yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. Next year all your troubles will be out of sight. Това беше всичко от нас в тази вълшебна вечер. Дами и господа, искам да благодаря на моето прекрасно телевизионно семейство на Боли за този чуден глас, на Койна за тези страхотни очи и на Бойко. Много хубав костюм, откъде ти е? Ще кажа. Днес, знаете ли, няма да има новина, която няма да чуете никъде другаде. Ще бъде точно обратното. Нещо, което искам всички вие да чуете и утре, и всеки ден след утре. Всичко е и ще бъде наред. Кога? Ако не на Бъдни вечер, да си пожелаем точно това. Аз наистина вярвам, че всичко ще бъде наред. Може би няма да стане бързо като коледно чудо, но знам, че ще стане. Онези думички, с които свързваме днешния ден, нали ги знаете? Празник, семейство, традиция, благодарност, любов. Не винаги празниците ще бъдат светли, не винаги семейството ще има спокойствие. Не винаги традицията ще бъде спазена, но усещането за любов и благодарност не трябва да губим, каквито и да са обстоятелствата и времената. И знаете ли, всеки може да бъде добър, благороден и щастлив, когато е лесно. Желая ви от все сърце да сте добри, благородни и щастливи, както в лесните, така и в трудните моменти. А пък аз? Ами аз и моите колеги сме си все тук, готови да ви накараме да се усмихнете. Николаус! И аз те обичам. И аз много те обичам. Обаче вижте, заваля сняг. Заваля сняг сега при нас. Елате заедно да отидем. Къде го видя този сняг? Е, сега ще видиш. Ето сега ще видиш. Уху! Дами и господа, очаквайте ни утре, когато на Коледа, точно в 22:30, точно тук в BTV, към мен ще се присъединят златните момичета. Невяна Владинова, Катрин Тасева, Боряна Калейн, Стефан Вълт Добрев ще бъде при нас не сам. Разбира се, ще бъде с обичайните заподозрени. Аз ви казвам да се обичате, да се подкрепяте и не дейте да прияждате. Благодаря ви. Have yourself a merry little Christmas. Do you take care? Next year all your troubles will be miles away. What's up?